Добър ден, наши гости. Благодаря за това, че сте тук. Надявам се всички сте настанени удобно. Днес ще бъде един ползотворен ден за всички, надявам се. Искам да благодаря първо на господин Томислав Дончев, че е днес с нас и тук, и да му дам думата с воденето на цялото събитие. Заповядайте, господин Томислав Дончев. Здравейте, колеги, скъпи приятели, сигурно за много неща имам да се извинявам, но днес ще ви се извиня само за това, че ще мога да бъда с вас не повече от 15 минути. Подозирам, че не очаквате от мен да ви разкрия някоя нечувана или неочаквана тайна, свързана с ERP системите. Всъщност присъствието ми тук е обект на двустранни ползи. Ще се радвам, ако мога да ви кажа нещо интересно и полезно. Също така, въпреки краткия ми престой, аз ще бъда много радостен, ако успея да науча нещо. Преди да кажа няколко думи конкретно по темата, ми се ще да отбележа нещо друго безспорно важно, ако не и по-важно. Доколкото, както казах, няма да бъда в състояние да коментирам конкретните, едва ли не технически или търговски детайли, най-очакваното би било да поставя няколко штрихи или контури по отношение на държавната политика в сектора. Но преди да стигнем до тясно отрасловата политика, е редно да добавя убеждението си, че има много важни публични политики в социалната сфера, в образованието, в околната среда, по отношение на публичната инфраструктура. Но най-важната политика в момента, която трябва да бъде приоритет на всяко българско правителство следващото десетилетие, е реалната политика по отношение на малките и средните предприятия и българския бизнес. Уравнението е просто. Ако имаме автомобил, сме длъжни да се грижим за всеки негов детайл. И за купето, и за ходовата част, и за окачването, и за управлението. Най-важната част от автомобила обаче, без която той би бил способен само единствено да се спуска по надолнището, е неговият двигател. Ако ние не се грижим добре за двигателя на автомобила, ние нямаме автомобил. Затова най-важните политики в момента са тези, които са пряко ориентирани към българския бизнес. И това трябва да обхваща абсолютно всички останали сфери. Данъчно третиране, качество на публичните администрации. Стигаме до това как държавата подготвя кадри в образованието, какви други услуги предоставя на бизнеса и на малките и средните предприятия в частност. Стигаме до това какви ресурси държавата разпределя за бизнеса, опитвайки се да формира целенасочени политики. Тук ще споделя убеждението си, че тези ресурси трябва да се разпределят целенасочено в определени сфери, може би тесни сфери, с оглед това да имат максимален ефект. Точно както ако искаме да имаме добре развита пътна инфраструктура, трябва да поставяме асфалта само там, където минава потока от хора и автомобили и превозни средства, а не да го пилеем навсякъде. Точно по същия начин публичното финансиране трябва да се фокусира там, където нуждите са най-големи. Държавата не бива да изпуска шанса на база публично финансиране да провежда политики, които са от голямо значение за ефективността на българския бизнес. Защото има решения, които имат по-малък ефект, има решения, които имат спорен ефект, има решения, които имат много голям ефект. Категоричен приоритет трябва да бъдат тези решения, които повишават дисциплината, ефективността на производството, които създават нов инвестиционен потенциал. И сега няколко думи за ERP решенията. Казах в началото, че не претендирам да познавам нещата в технически детайли. Това, което е важно за мен, обаче, е, че ако имахме повече от тези 1100 решения, които са внедрени в момента, аз съм убеден, че българският бизнес би бил много по-ефективен. Ефективността на производството би била по-висока. Ефективността на управление на ресурсите би била по-висока. Най-сетне, базирано на това, че ефективността на управление на ресурсите е по-висока, инвестиционният потенциал би бил по-голям. Ефективността на производството би била по-висока.
Затова имаме една обща задача, каквито и разлики да има между мен и вас, между публичния и частния сектор. Това е да имаме повече, в повече български фирми, по-добри, внедрени работещи решения. Добре знаете, че основният инструмент в тази посока е оперативната програма конкурентоспособност. Добре знаете, че до момента по схемите, свързани с придобиване на международно признати стандарти и системи за управление, имаме не по-малко от 450 договора, като част от тях са свързани с внедряването на подобни решения. Само през схемите, които са отворени през 2011 година, до момента имаме получени над 1273 или 74 проекта, ако ме не лъжа паметта. Надявам се една по-голяма част от тях да са свързани именно с ERP решения, заради всички възможни позитиви, които описах преди малко. Като обем финансиране, може би то успява в известна степен да покрие нуждите. Редно е да отбележа, че освен финансирането, ние имаме и други предизвикателства. Част от тях са предизвикателства на финансиращия орган, част от тях са предизвикателства на средата. Едно типично предизвикателство на финансиращия орган, което се превръща в предизвикателство на всички останали, е доколко правилата на схемата, правилата, които са свързани с управление на проекта, съответстват на реалността и на внедряването на едно подобно решение. Доколко типичните срокове са подходящи за едно такова мероприятие. Все отворени въпроси, на които се надявам днес да търсите отговор, а пък аз накрая да разбера какво сте дискутирали и дори какво сте решили. Една информация е изключително ценна за нас, за да може да имаме възможността да адаптираме бъдещи схеми към нуждите на реалната ситуация. Разбира се, има и други предизвикателства. Доколко на българския пазар има достатъчно предлагане, доколко зряло е търсенето. Един стар проблем или травматична тема, доколко българските институции и в публичния, и в частния сектор са готови за тежкото предизвикателство и упражнението, свързано с истинско дълбоко внедряване на едно софтуерно решение за управление на бизнес. Защото голямото предизвикателство не е осигуряването на средствата за придобиването на софтуера, дори не е механичното му внедряване, а адаптиране на процесите във фирмата и предприятието според изискванията на системата. Освен да довършим максимално добре този програмен период през оставащата година и няколко месеца, в момента, предполагам, знаете, работим активно, често заедно с вас, по отношение на подготовка на следващия програмен период. Има работни групи в различни формати, в различни ведомства, които се опитват да скроят най-добрите мерки и схеми за подкрепа. Ако вие имате готовност и желание да окажете помощ за нас, а това би било помощ за вас, аз очаквам максимално зрели предложения от ваша страна. Защото моментът, в който трябва да определим за какво, колко средства да бъдат разходвани през следващите 8 или 9 години, е сега. Това не е началото на 2014 година, нито края на 2013 година. Моментът е сега, тези дни и тези седмици. Този смисъл от конкретността, от ползотворността на всички разговори, които са проведени днес, до голяма степен зависи какви предложения и какви идеи ще получа от ваша страна. Желая ви успех!